Легни. Добро, момиче. Стой. Стой. Давай. Още Назад, ще й назад. дадем. Седни, долу. Седни долу. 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 Браво. Дай лапа. Сега, дай лапа. Легни. Легни. Долу. Дай пет. Дай пет. Да кажеш за епе. Дай пет. Легни. Легни. Долу. Легни пак. Долу. Легни. Супер. Ние да кажем май. Дари. Дай тихо. Чакай, стой. Стой. Това да побъркаш. Давай. Давай. Браво, Наира, браво. Седни. То път дари 4 ще дадем. Няма да. Седни. Дай лапа. Дай лапа. Дай дудата. Дай пет. Пет. Дай пет. Дай пет. Време да не се навежда. Се навежда и тя ще хвани. Легни. Легни, Наира, легни. Помните да се одобре. Стой. Така, стой. Стой. Давай. Още едно, аз ще й дам. Назад. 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 Долу. Не, назад не го Сядай. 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 Седни. Долу. Дари, аз казвам. Ще се обърна. Седни. Браво, браво. Дай пет. Дай пет. Дай. Не лягай, не лягай. Горе. Айде, нищо. Не знае. Дай лапа. Дай лапа. Браво. Мързия вече. Дай. Дай. Легни, долу, легни, легни. Малко има. Стой. Стой. Ще намерим мастера. Давай. Вижте, да открите. Айде стига толкова, че се изгори. Давай. Браво. Дадохме по две на всеки. Страхотни, браво. Ани Нерка.